Има група от първи квартал и квартал Три Бризка. Да се готви квартал Ураново. Как спа тая нощ, бе, мило? Добре. Добре. А нещо случи ли с теб? Не. Не? А за до вечер ли го оставят? Да. Добре. Младоженец, ти защо реши да се жениш? Време. Иде ти времето. И на колко си години? 17. Тя Шекспирова работа ваша. И каква хубава шаферка. Айде, ти го жениме детето. Добре, добре. Добре. Айде, дядо Бобе, мерси за здраве, за берекет, за късмет. Господи Боже, наш вярваме, призоваваме като отиваме на Сиве. Господи помоли се, Господи помилуй. И отсутна Господ сутна. Алеоля, алеоля. Амин. Айде, хорубицата е тука. А, така. Thank you.
годишна ръченица. Опа, магистрал, ми не забелязате. Много бе, много бе, това.
Но вие сега добро година. Браво на Мечкара!